To me, For Women in Science is one of the most meaningful programs that we have at the L'Oréal Group. It's a program that embeds all that I believe, which is purpose, and the purpose that we have to do as a corporate citizens, the progress, especially in science, and of course unleashing all the power that we have as a humankind. Казвам се Блага Благоева и съм главен асистент в Института по оптически материали и технологии към Българската академия на науките. Проектът, с който спечелих, е на тема фотоиндуцирана анизотропия в тънки слоеве от азобагрилов полимерна матрица за приложение като изцяло оптични превключватели. Отличието ще ми помогне с финансиране на проекта, като ще бъдат закупени материали и, разбира се, ще бъдат разпространени резултатите, които бъдат получени от проведените изследвания. Казвам се доктор Ивета Недева и съм главен асистент към катедра епидемиология и хигиена към Медицински университет София. Темата на моя проект е свързана с чревния микробиом и неговата роля в патогенезата на социално значими заболявания, като затлъстяване и захарен диабет. Отличието ще ми помогне с финансовата подкрепа да идентифицирам съответно нови микробиомни профили, благодарение на които съответно ще мога да предскажа развитието на тези социално значими заболявания и да ги използвам като бъдещи предиктори за развитието на метаболитните отклонения. Казвам се Ния Тошкова и съм асистент и доктор към Националния природно-научен музей към БАН. Темата ми е свързана с антитяловия репертуар на прилепите в България, като основната идея е да правим не само научни изследвания, но и природозащитни дейности. Отличието е една много хубава подкрепа, както финансова, така и емоционална, за добре свършената работа не само на мен, но и на всички хора, с които работя, като основна част от финансовите средства ще използвам за теренни дейности в някои от най-интересните пещери за прилепи в България. The world needs science, and science needs women.